И здравейте хора, днеска ще почваме да снимаме поредица на Майнкрафт. Снимаме. И поредица ще е нов свят. Крейтваме урода. Само една настройка да направя. Захар БГ. Настройките само да оправя. Само съжалявам за малко. Извинявам се. Добре, само да строя. Тук е Крис HC. Дигван Брайтнеса. и ЛВБГ. Брайтнеса на кам хилго на макс трябва. И добре. И добре, тиква вече намерихме. Тиква имаме ли? Да. Не, хората е добре. И не само една. Почваме да оцеляваме на този байом. Там има лава, както виждате. В момента сме на трудност. Да, естествено. Аз почвам да събирам дърво. И аз. Нормално би го почнал. Да. Не аз. Аз не съм го представил. Нека си направим нещо като помещение за през нощта. Лава си намерихме. А кога е там? От тогава колко... И така. Нашия отворен господин. Нашия кънчо секса. Кънчо секса. Той е действен, дами и господа. Не са го Отказа на едно момиче. И моят въпрос към видеото. Бихте ли отказали на момиче, които иска да са и без вас? Пишете в коментарите отговора си. А повече ще не е Логично на вашата възраст. Помнете. и е красиво. Грозна, както е грозно едно. Кой? Каква грозна, Кристиан, бе. Тебе ти предложи мис 2015-та, бе, човек. И ти отказа. И на някой му дзънка телефона. Нищо дзънка, не е проблем. Малко музика. Ти мелодия, бе. И още сняг има нататък, Уинтър. О, шугар. Стига сте с Уинтър, бе, хора. Хоти нещо. Добре. Нека да дигне уважаемия господин. Жена го търси. Даже... Аз съм на 57 години. Пенсионер съм по професия. Дърт, лъжец. Не, бе. Дърт, цигани. Аз съм на 18 години. Стига лъга, Добре, те на 17. Стига лъга, 13 години съм. Стига лъга, ти си на 10 годинки, бе. Стига, не са на 10, много добре. Аз съм на 12 годинки. И той е действен. Да. Педалът затвори вратата, бе. Ти го сложи в устата. Събира малко дърво, после ще им до... Кучи намерих. Кой ме покали? Никога няма Как кукали. кучето? Кой искаш друга? Нека да отидем в гората. Моята скучка. Хора. Хора. Да съм ти го сложи отзад. Хора. Ко бе? Хора, айде да отидем в гората, бе. Чакай, В бе. снежния обаям. Аре, Чакай. Мога да е това. там има шквърки. Къде е това нещо? Аз тебе не те виждам колко. Колко не те виждам. По ръката тръгни. Идите леда. Аз виждам някой. О, ето бе. Уважаемия Господ Иван се върна. Спокойно, пара. Върна се Диагбан. Жена му, той е мъж по чеха. Само да ви кажа. С който тази жена му и му става. Аз съм в снежния обаям и ще направя дупка да живи. Добре, бра. Тук намерих хубава пещера. И аз съм в нея. Не. В снежната пещера ли? Не съм в нея. Не си. Ела, виждате ли ма? Пускай на безплатна Хора. дървена кирка. Хора, съберете храна. Ди си, бе. Аре бе, хора. Има ли виждате? Не, няма и Ой, тръгнете по ръката. като може на. Ето ма. Захар убил на овца. Аз убих куче. Добре. Да, по пота. Само кажи. Ела да видите къде е къщата. Къде ще бъде, де. Опа. Няма се регина. Сакати хората това. Дами и господа. Ти
всички са тук мъже почекли? Без Какво да кажа? Крис. Добре, Захари, добре. А, ти си най-големият педерас тук, бе. Абе, мъкни, бе, гей. Ай, с тя се обиждат, тия хора гледат, бе. Те тук има даже малки деца гледат. Анте, Те, ние наистина ние се обиждат хора. Чакай, Крис. Нека крафтнем един чест. Ай, аз честа крафтни кива, аз крафтвам. това е много трудно, бе. О, направо е най-трудното нещо да крафтнеш. Крафтни кива. Аз отивам да купам хора. Ви? Дома, видяли ли пещерата? Не. Аз ще направя тако. Сигма. Ще направя спрус дърво врата. Спрус дърво врата. Лоджик и нали. Ще направя врата и ще потърся същевременно животни. Ник бай не може да ме намери. Като се премести. И ако искате да ударите един лайк на клипа, не ви карам на сила, абонирайте за канала и пожелавам да сте се насладили на клипа. И как да е? И почваме нашето хубаво оцеляване, уж хубаво. Да, така има прасета, но няма спринт. Някой... Аз се качвам го разпрес. Някой има ли животни? Има ли животни? Трябва ли да... Някой трябва да върви за животни, тук ще живеем. Аз трябва да ям. Ай, тук на върха. Добре. Кабелство някой да има. Едно. Да, и някой 18 да пристигне. Добре, нук криба. Чека, аз трябва да ям. Заповядай. Да ти ми повече даде. Дай Боже. А аз трябва да ям. Вече яж ли? Какво? Храна. Дайте. Еми. Не търси, бе, аз как търся. Не. Мартин сам се И кой ще умре от хънгър първи? Нека залози започват. От него 10, от него 20, 20, плащаме ли с 20, 20, 30, той надига. Той надига с 10, 10, надигаме с 10, 10, надигаме с 10. Дами и господа, някой ще плати ли 10? Не, никой не плаща. И звънят ми с телефона. Но по-късно ще разберем защо са ни търсили. Но как да е? Някой трябва да намери кол. Не ми е сладко. Някой ще намери ли кол? Аз търся. Някой да... Има ли една пещера, намерете? О, добре, сега, че малко се задъхах. Здор. Започваме да копаем, да сменим пода. Така, хора, аз те намерих. Ева. Така. Слушай, Какво каза? Каза, че си овца. Мислям. То служи. Колко? Мисля, че аз ще му откъсна. събирай кол. Колко има? Нека да ти проверим и тук Крис Пажока. Крис някакви си. HC. Ей, че си добре. Така към обичайни. Малко прасе. Минута мълчание. Няма да мъткам. На колко минутки сме само да проверя епизода? Имам зона на 9 минути, смятам да го оставя 15. Да направя 15. То 1 гигабайт. Някой трябва да даде пържола на мене. И там вика пържола за мен, пържола за мен. Как ще се върнем на мър? И за мен е пържала. Ама да ти го сложа в устата. Е пържалата ли? И тук какът някой изнаселен жени. Искам веднага някой да даде... Аз не търка, Някой защото умирам от глад. и хората Пратят ми това, малък чит.
Маки, за малко. Какъв? Що бе? За мъничко. Защо сме слабички? Да, бе. Не слабите, не. Но не, че идем бък, как да е? Как да е? Как да е? Как да не? Ама нямаме кабелство. Обедняхме и устаряхме. Само, че не съм. Те прави печка за къщата ни. Помощ. И чакам въглища. Ясно. Али бе, Крис, И този първи епизод ще е в билдване, експлорване и глупостите нататък. И става тъмно и ще помоля всеки да се прибира. ако успеем да намерим къщата. Аз ще успея. Крис Сейдж си намери къща. Чакай, захай беги, къде сте се пак е. Човек, нека някой други. Ви, Ми търсим. аз пили ще убия на пили. Аре бе, брада, нади. Майка ти. Пилешка. Не. Я да тича малко ще забавя. Някой да излезе някъде. Овца. И той първи епизод има лава долу. Някой да... Прибирате ли са всички? Не Да. мога да намеря къщата. Аре бе, човек. Много ли си? О, зомбита, бързо, бързо, бързо. Вътре. Ой. Скели си. И сакат ли сила човек? Имам Вътре, две вътре, вълна. вътре, вътре. Жълто, майка. Честно, не ли виждаш, бе? Не. Да. Къде? Видя ли го? Да. Но аз не мога тебе да видя. Колко отиди зад мене. Сакати Майнкрафтер като. Аз знам где е Мартин, къде? Аз съм на Уинтър. Изцяло. Ходи по семята. Ти ходи. Майк. Аз виждам някой там. Там. Натам. Ета. Аз видях буквално къде. Не, натам. Ета, бе, Мартине. Видях. Скели. На едно путче съм. Аз съм напълно. Някой идва отгоре. Да. Ти ли си? Някоя. Идвай. Ще чакай, ще ги... Стига, бе! Идвай, защото ще стане Ще лошо. ги издебна в ръцете. Идвай, бе. Дигбам. Дигбам. Какво бе? Долу. Малко, сори, майна, ама те се налага. Налага се да там жи. Дори пещерата. Пущата ви пещера. Бе си става, бе. Стига свеща, тук вътре за къща трябва. Дай кола, бе. Почвайте да... Почвайте да... Там да оправите къща. И Аз нямам идея да покажа. това сме ние с хората, които ще оцеляваме. Вече се разбрам. Това сме. Някой да ми даде един торч, ще аз си крадна от стената. Направи се. Що? Защото можеш. Няма да си правя. И тъй. Ами аз имам две вълна. Тикви имаме ли? Да. Безкрайен сняг, хора. С много голем. Yes. Тук почва мината. Защо не двама не почнат дабъл майнинг? Еми аз Аз ще не го знам. Никъде колко клипа, 15 минути. Става почти клипа. Хора ми, мисля това да е за първи епизод. След малко ще го спрем. Ще правим неща извън кадър. така Извън че- кадър, защото това е експлорване на събиране на ресурси, Това фармени е и глупости интересно, ни интересно към епизода и аз да си смятам. Ако искате да гледате Гласуваме това, на разни играчи. Анте, и ако искате да гледате това, само коментирайте и ще гледате експлорване, но вярвам някой от вас да му се гледа как някой друг копай и да завижда за ресурсите. Но как да е? И ще се видим във втория епизод и, и ще се видим във втория епизод. Нека съберем всички в къщата, ако може. Ще... Трябва ли? Задължително. Да. Нека съберем всички за една обща и общ приятелски завършък. Ари бе! Да стане бързо, защото нямам батерия. И Оп. бе така, Батмане. Копа разбира. И това е от мен, дами и господа, Нуб Кливър. И ще се видим скоро. Тарата туп.
Бяхме с Захари БГ, Лъкер БГ и Крис HC и Дик Банедит избяга. Не, в мината съм хора, спокойно. Мината и довиждане! Не стана лошо. Много